Видяхме се, обсъдихме за следващата година за какво става въпрос и това. Ще има ли намаление на заплатите, както се говори? Мисля, че не знам. Трябва да питате шефовете. Всеки си разговаря по-отделно, не знам за другите. Условията, които бяха предложени, те удовлетворяват. Да, защо му ставам в Левски, значи ми харесват условията. Вярваш, че до година ще се наложиш в състава? Надявам се, затова оставам. Ако не вярвах, ще си ходя.